Здравейте, аз съм Емо Двете Елши, а това отново са клипчетата стъпка по стъпка за инициативата Уловени мигове. Днес ще направя една снимка, която е взета преди ужасно много време, мисля, че вече 4 или 5 години. Това сме аз и Рали на нашата вила в Клисура. Така. И отново ще ползвам прекрасните хартии на Бобони. Това са хартиите от колекцията извинявам се, Prairie Chic. Така, Prairie Chic, като тук вече горе-долу съм си намислила как ще изглежда. Това ще ми е основният лист, защото този дизайн страхотно много ми харесва. Виждате, той си е практически готова скрапбук страница. Дори да сложите само така и тук да изпишете едно заглавие, вече е готова скрапбук страница, но вие знаете, аз обичам да надграждам повече, така че ще има доста пластове, освен този, но той ще ми е basic пласт, както се казва. Тук съм си отрязала едно парченце, което всъщност ми беше останало от предишен проект, който правих. И това отново е от същата колекция, като то беше една от катапарт листовете идваше. Не мисля, че вече ми е останал този лист. И това беше просто едно парченце, виждате, дори не е изрязано тук правилно, тук съм взела доста от върха, но това ще го оправим в последствие. Това обаче ми се оказа, че е точно този размер, който е моята снимка, това е 9 на 13. И тя се оказа, че тук влиза прекрасно, което много ми хареса като идея, защото едно на ръка искам да запазя това, а пък не исках да повтарям този елемент, защото този елемент всъщност е ето този тук горе и ще стане твърде много тавтология. Така. Затова моята снимка ще дойде ето така тук. Да измисля обаче какво ще включа още. Извадила съм си всички листа, които имах от тази колекция, всякакви, както виждате тук, скрап хартийки, за да преценя кое къде искам да отиде и какво искам да стане с с няколко неща, не ми харесаха и се сетих обаче, че имам това дантелено цвете, което съм правила преди 100 години време, с идеята да го използвам някъде и мисля, че това е проектът, на който ще го използвам, защото тук в този ъгъл много добре седи. И съответно само леко му отсветих, тъй като вече беше направено и беше бяло. Не можах да отсветя цялата дантела, защото това вече е много трудно на този етап. Аз нямам изкача ми думата, нямам течно мастило, с което да го отцветявам в кафяво. Оказа се, че нямам течно кафяво мастило, а пък с сухото мастило, в смисъл това, което е на тампон, може да се отцвети само до една степен. И затова само му дадах малко тон тук и там, за да се върже по-добре с бежово кафявата ми тематика на страницата. Това цвете мисля, че ще дойде на страницата. Освен това си подбрах и
малко от елементите, които съм си рязала или са ми пращали разни добри души изрязани, които са съответно в тези цветове, които аз работя, и предполагам, че ще ми се вържат с цялостната концепция на страничката. Освен това, си взех и ето тази това изрязано елементче, което всъщност си изрязах на Big Shot. Това е един шаблон на Tim Holtz. Мисля, че се водеше есенни листа или нещо от този сорт. Мисля, че много добре ще се върже тук като бордюр към тази тематика. Добре, време е да почна да нареждам тук и там разни неща, за да видим кое къде ще седи и кое какво ще става. Мисля, че на тези ще им сложа рамка, но не съм още сигурна дали ще сложа и на двете или само на вътрешното. Както виждате, тук си оставих малко повече бордюр, въпреки че картончето ми е по-късо, дизайнерската хартия всъщност. Но това е защото всъщност ще скрия този ръб, който не съм срязала хубаво. И за да го прикрия, е хубаво поне долната ми част да е с размера, който искам да бъде. Така, тук знам, че ще има някакъв костър, но нещо не мога точно да го измисля как да бъде. Още не мога да си го подритя както трябва, затова ще се позанимавам малко с снимката. Снимката ми искам да дойде ето тук. Но тогава ще се скрие част от въпросителния знак, което не ми харесва, затова ще се опитам поне да го срежа с макетния нож и да го поставя над снимката. Да видим дали ще стане.